Едва 10% от плодовете в депата на големите хипермаркети са български, показват наблюденията на родните овощари. Като цяло, през летния сезон само 40% от плодовете на трапезата ни са български. Другите са внос от чужбина. Масово консумираме гръцки и турски плодове. Каква е причината да храним производителите от Турция и Гърция? Отговорът е лесен. Нерегламентиран внос и големи субсидии в съседните страни. В Гърция субсидиите за овощарство са многократно по-високи и тамошните фермери с лекота могат да си позволят да продават на много ниски цени. Субсидията им покрива около 50% от себестойността на продукцията. В момента основният пазар на родната кайсия е Румъния. Има интерес от Италия и незначителен интерес от Русия. Само 10% отива на българския пазар за пряка консумация. Около 20-25% влизат в преработвателни фабрики. За тази година интересът на фабриките обаче е по-малък, заради обявената по-голяма реколта в Гърция. За родните преработватели е много по-удобно да внесат кайсията от южните ни съседи, защото там има по-големи количества, и съответно, цената е доста по-ниска. През тази година очакваната реколта от КСИ у нас е в рамките на 50% от миналогодишната. Намалението е заради кучешките студове през февруари и пролетните слъни. Спираме се на производството и реализацията на КСИ народния пазар не случайно. На страницата на Земеделското министерство в интернет е качено официално писмо. Подписано от земеделския министър Десислава Танева. Писмото е адресирано до Икономически институт на Бан и изразява несъгласие с констатациите, направени от економистите в доклада им за състоянието на аграрния сектор. Не било вярно заключението в анализа на Българската академия на науките, че едва 7% от ябълките, 22% от доматите. 33% от месото и 44% от млякото били родно производство. Става дума за продуктите, които консумираме. Конкретно за кайсиите, подчинените статистици на замеделския министр пресмятат, че 85 на 100 бил делът на местното производство във вътрешното потребление. Изпадаме в недоумение пред твърдението на експертите на Министерството на замеделието и храните. Вътрешното потребление на повечето от основните сълскостопански продукти се задоволява предимно от местно производство, отчитат статистиците на агроведомството. Ако това е вярно, то излиза, че родните животновъди, производителите на плодове и зеленчуци, живеят в различна галактика от тази на експертите от Замедалското министерство. Делът на българските домати в общата европейска продукция е 0,7%, а на краставиците около 2%. Това са официални данни на Евростат за 2015 година. И още, Полша е европейският производител номер едно на ябълки и череши. Италия е лидерът при доматите – Испания при ягодите, прасковите, краставиците и тиквичките. Великобритания при морковите. България притежава най-добрите условия в света, за да бъде лидер при зеленчуците и плодовете. Имаме плодородна земя, слънце и вода най-важните условия за едно проспериращо земеделие. Добре, но трябва правилна стратегия и воля да бъде изпълнявана. Вместо това, българският земеделец върви след парите. Съди, тикви, защото са част от списъка на зеленчуците в обвързаната подкрепа. Разходите за производство на тикви са към 80 лева на декар, а субсидията е около 200 лева. Затова миналата година масово отглеждахме тикви. Нищо, че няма какво да ги правим. Важно е обаче да се прибере европейската пара. С тази логика далече няма да стигнем. Прибавете и лъжливите статистики и картината в сектор за става повече от ясна. Нито държавата си е на мястото, нито фермерите знаят защо са фермери.